Кажете ми, уважаеми дами и господа, скъпи момчета и момичета, които се идват в тази зала. Позволете ми като един скромен модельер, накрая да отправя своето послание към всички участници и към вас. Живеем във век, в който най-важното нещо, което всеки може да допринесе за това, е да продължи да съществува. Това е достатък. Избрала съм това послание за край на това вселен, защото силно вярвам, че всеки от нас има много добро в себе и трябва да го изключим. И когато във всяко едно добро същество да стане още едно, тогава света ще бъде отзовен, а ние искаме той да бъде отзовен за нас. Какво казва Лаура? Добротата в думите поражда доверие. Добротата в мислите поражда дълбочина. Добротата в създаването нашите любов. Много важно е да знаем как да даваме тази доброта. Защото добрите хора не са хората, които по някакъв начин само им разгадкат. Това са хората, които оставят нещо в сърцето ни. Хората, които са ни подали ръка в труден един такъв момент. Добрите хора, това са хората, които ги е грижа за нас. Хората, които се вълнуват за нас, които ни стискат палци, когато трябва да се представим добре. Добротата най-много прилича на любовта. Тя е много повече от страданието и много повече от щедростта. Двата вълка в нас са символи на доброто и на злото. Има една притча, която разказва за един индианец и за неговия злоочарованик. Седяли на брега на реката двамата и се наслаждавали на хармонията и природата. Изведнъж, малкото момченце погледнало дядо си и запитало: дядо, всеки човек ли има доброта? Или хората се делят на добри и лоши. Мъдрият индианец прегърнал своя внук и му казал: мило дете, всеки човек има добро и лошо. Представи си, че от всеки у нас има два вълка. Единият е бял, другият е черен. А кой вълк побеждава дядо? Опитал ми се преди момчето. Синко, покани ми индианец главата на своя внук и още по-мъдро му казал: побеждава този вълк, който ти храниш. Ако белия вълк, ще победи доброто. Не давай храна на черния вълк, за да не наделява злото. Най-щастливите хора не притежават най-доброто всички. Те просто дават доброто на другите. Има четири неща, на които ние трябва да се подчиним живота, ако искаме да бъдем щастливи. Да живеем просто, да обичаме щедро, да желаем от сърце и да говорим мило и приятелство, особено на хората, които ни подкрепят и които се наричат. Любовта на човека не е в мечтите и в победите, не е в идеалите и фантазията, а в ежедневната работа да бъдем по-мъничко посредници за духовното израстване на хората, с които ни общуваме и с които живота ни среща. Една единствена поговорка казва: никой не ти е приятел и никой не ти е враг, а всеки човек ти е учител. И когато срещаме хора, които ни причиняват страдания, болка, горчина, вероятно, с този живот, за да можем да вземем слуха. А когато срещаме хора, които ни показват един добър модел на поведение, трябва да благодарим на Господ, че сме имали тази възможност. Човек живее, като може да расте духовно, и докато има надежда, че ще се отдърве от един и друг съда, и докато израсне в този свят, в който ще се чувства истински щастлив и достойно това, което стави в себе. И нека накрая да завършим с едно послание, което много често можем да видим в много книги, в много страници, но едно послание, което е дадено от майка Тереза, цялата душа. Ако бъдем хора, вместо победители, ако бъдем честни, вместо безразлични, ако сме толкова сърдечни, колкото интелигентни, ако притежаваме толкова обич, колкото съмнение, ако бъдем щастливи, вместо прави, сигурно тогава сме добри християни. Най-важното нещо е да обичаме, да приемаме обич и първо да даваме да се получаваме. Благодаря ви за внимание.